Ето ни отново след рекламите. До момента се насладихме на сравнително лекия маршрут и невероятната природа, която предлага Люлин планина. Всички джипове се представят невероятно. От редиците ни отпадна единствено черокито на Ради Миланов. Тепърва трудностите предстоят. Ще имат ли коража нашите момчета да продължат напред или ще изберат заобиколен, но сигурен и безопасен за джипките път? Това ще разберем само след секунди. Дай газ на този курвин, бе! Включихте се днес в прехода, който направихме. Кажете ни от колко години сте запален по офрода? Близо 2 години вече. Отскоро е. При това карах леки коли. Взех си джипа и реших да опитам. Една разходка в гората и ми хареса просто тръпка. И там започнах. Какво беше първото впечатление от тази разходка? Първото впечатление ми компанията и хората, с които се събрах, с които се запознах. Веселото настроение общо взето. Споменахте джипа, че след взимането сте станали фен на офрода. Нека тогава да кажем няколко думи за него. Какво да кажеш? Реши пред блока на един съсед, не се караше. Реших да го взема да ходим на лов предимно. И постепенно се запалих по това. Почнах да го преправям, да му купувам части и реших да го ползвам. Повече за марката, модела, годината на Джипа е Cherokee 2.5 дизел, 95-та година. Дадох ги, че са много трошливи, но аз съм твърдо против това мнение. Сменил съм пружините, ресьорите, нови гуми, диалетите съм сменил общо взето, но почти фабричен вид си е. Не съм променил кой знае какво. Офроудът е едно скъпо удоволствие, тъй като след всеки преход или поне след по-голямата част от тях нещо по колата се чупи. Моята не се чупи, поне до сега не се е чупила. Днес станахме свидетели на един доста сложен маршрут. Да. Кое ви се стори най-трудно? Най-трудно калта. Най-сложното бяха дълбоките колози, калта, в която нагазихме. Когато джипа затъне, това е било. Видяхме големи надолнища да се пускат, баири да се изкачват. Защо калта е толкова трудна за преминаване? Защото на горнище нямаш проблем. Стига да не е хлъзгаво, джипа си върви нагоре. Те има бавни скорости, за него не е трудно, с спускането същата работа. Докато в калта, когато затънеш и излизане няма. Или някой те вади, или си оставаш там и чакаш другите да се появи. Какви премежи имахте вие с калта днес? Истината ли? Истината, разбира се. Затънах, ама... Попаднах в едни дълбоки колози, оправих на мостовете и джипа затъна. Ми чака да ме извадят, съответно. А минавали ли сте друг път от тук? Да, обзето постоянно. Колко пъти се събирате? Веднъж 2 пъти месечно се събираме, поне с голяма част от групата. Питам всеки един от участниците в този преход, кой е любимият му сезон за каране, кой е вашият? Моят любим е зимата, ранна пролет. Най-красиво. Дърветата, снегът, всичко е по-различно. На това му се казва дупка за коражлии. След проверка на дълбочината е време да покачим адреналина. Малко са препятствията, които биха застанали на пътя на Jeep Wrangler. Същински звяр, създаден за истински хард офроуд преход.
самурая си е друг. За самурая на Гого си обаче ямата се оказва проблем. Джипката, която допреди малко хвъркаше по планинските пътеки, сега явно ще се нуждае от лебедка. Виждате, че вече се намираме и в гората, където теренът става много по-труден за преминаване. Най-бързият до момента самурай затъна в най-калната локва до тук. Ще видим сега как Вранглера ще го извади. До мен в момента и най-големия смълчак от всички шофьори на днешното мероприятие, който се мислеше, че за него няма препятствие, което не може да мине. Виждате, джипа му закъса, наложи се да го теглят и дори не го извади сам, наложи се Ради да му помага. Ама защото кара повече? Защото аз карам джипова, той самурай, затова. Аре, слизай това! Сега ще видим как ще преминат и останалите участници. Не бе, сега се връща пак бе. Да с тебе. Сега ти да им покажеш как се мина. Айде. Аз ли ще карам? Стоп! Радостта ми трая едва няколко секунди. Миг на щастие и локвата погълна и мен. Бърза смяна на местата, но и Ради не се справя с това положение. Ще се наложи звярат отново да ни вади. Пак се намести на две диагонални колела и пред не. Стана 30. Къде се мотав? Кажи ни малко повече за автомобила, с който се включи в днешното мероприятие. Сузуки Самурай. Това е най-хубавият джип тук от всичките джипове да ги гледаш. Тия, дет пише джип, това са само измишльотини. Нали видя колко джипа остихме по пътя? Видяхме, че и това остана по пътя. Не бе, щупени. Щупени. И те никой не можа да минат тия локви. Трасето определено не беше лесно. Кое се стори най-трудно на теб? Джипките не са подготвени. Тия джипове са за по-леки разходки, а ние се набихме в голема кал, дето никога не е... Смисъл, тук скоро не е било, те обикновено минава, някой го заравнява това. Сега не е заравнено, ето си личи вътре.
Още един смелчага с Сузуки Самурай закъсва в следващия гьол. На помощ тук идва огромният пикап, който, макар неугледния си вид, няма никакви проблеми с преходите в планината. Аз си го къснах. Бате, виж да го дърпе, че е чуплив. Да. Тръгва, Янко. Дал ли си контан? Е, така минава самурай. Би ли се представила на нашите зрители? Ами аз съм Лили. Разбрахме от Гоги, че джипа, който остана, е твой. Кажи ни малко повече за него. Ами, търсих си кола, гледахме в интернет и Ради ми показа този джип. И аз реших, че страшно много ми хареса. Той ми каза, ма сигурна ли си, как ще го караш това? Ти си жена. И аз казах, няма проблем. Ще си го карам аз, нали, аз си го избирам. И така го взехме. И след това вече почнахме да ходим на офроуд с него. Какво ти хареса в него? Това е доста голяма кола за жена. Ами хареса ми точно това, че е голяма кола, защото всички казват, че жени трябва да карат малки коли, пък според мен е по-удобно да караш голяма кола. Пазят се от теб още взето. Лесно ли се управлява? Да, определено. Доста по-лесно, отколкото малка кола. Разбрах, че и ти се включваш в офроуд преходите. Как се запали по това хоби? Ами от Ради. Първи път, като отидохме, той ме караше да карам, аз не бях много съгласна, но след това постепенно се отпуснах и започнах и аз да карам. Папе, нещо изпукна! Ами от 2 години. Добре, какво ти носи това? Ами определено много приятни емоции. Днес не те видяхме да се включиш в прехода. Защо? Стори ми се твърде тежко. Ползваш ли го и за шосеен джип из града? Ми преди повече, сега след като го поизпочупихме малко, доста рядко. Добре, какво е усещането да излезнеш с здрава кола и да се върнеш с потрошена? Ами малко разочароващо, защото трябва да дадеш още пари, за да го оправиш. Кога обичаш да караш най-много? Разбрахме, че ходите на преходи през всеки един сезон. Ами зимата. Определено зимата по-ми харесва. Защо? Какво е по-различно? Ами всичко е бяло, чисто в гората, приятно. А кога се кара по-лесно? Лятото. Значи, колкото по-трудно е, толкова по-приятно. Ами според мен да. Да, дълбока лъпа, аз си чупих джипа тук. Последното препятствие успява да изплаши повечето участници и те избраха да поемат по сухия и заобикалящ ямата път. За наша радост и за радост на зрителите, смелчаци винаги ще има. Джип Wrangler и Сузуки Самурай с мръсна газ се гмурнаха в приключението. Гоги, кажи ни как се изкара днес. Забавно ли беше? Да, бавно. Не те йог ден.
А на разходката беше ли ти забавно с джиповете? Да. Кажи, кой е най-хубавият джип? На танката дип е най-добре. Защо е най-хубав на ванката джипа? Защото никто не може тупено. А Яня, кажи сега за на тати джипа, какво стана с него? И от никто те тупи. Като станеш голям, ще караш ли джипа на тати? Искам да ти купа нов. Право на теб. Помахай сега на камерата за чао. Кажете ни малко повече за надпреварата, в която се включихте днес. Ами нещо повече от надпреварата, всичко мина добре, нали? Имаше малко повече кал, отколкото нарочно не заобиколихме някои препятствия, за да покажем на вашите зрители, че можем да се каляме. И това да ви носи удоволствие. Да, и това да ни носи удоволствие. Не всеки път го правиме, защото вече, нали, ни е по-трудно така миенето след това на джиповете. Но за сега, заради вашите зрители го направихме за пореден път. Благодарим за което. Да. Всъщност това не е надпревара. Вие излизате, за да си направите удоволствието и да си починете, да релаксирате. Как това стана ваше хоби? Ами точно по този начин, в големия град през седмицата е много натоварено и всеки събота и неделя се надява някъде да разтовари. Хората си измислят различни хобита и това ние сме си избрали това. С какъв джип се включихте днес? Ами с Сузуки Витара. Тук годините на производство няма толкова голямо значение, колкото техническото обслужване на джипа. Най-вече се започва от ходовата част, подмяна на повечето детайли, за да издържат. Се слагат други компоненти и това е. В смисъл, годината и лукса няма значение. Не гледаме да има климатици, не гледаме да има кожен салон. Важното е да издържа на такива издевателства, които правим ние събота и неделя. Какво сте сменяли по този джип? Ами сменено е ходовата част, по-големи гуми са сложени, прагове други, сменени са броните, лебедка е сложена при евентуално закъсване, нали, на джипа, да може да го изтегли. И така, иначе на този джип специално двигателя си му е все още неговия. По-нататък се предвижда, нали, да се сложи по-голям двигател, но за в бъдеще, за сега си е неговия двигател. Има ли значение двигателя за офроуд? Ами винаги има значение. Колкото повече, толкова повече. Както е казал Мечо Пух. Това ли е най-добрата кола, с която може да се мине днешния маршрут? Ами не. Най-добра кола не може да се каже. Абсолютно всички коли са добри, абсолютно всички джипове са добри. Важно е да е прежален джип. Когато е прежален джип, той минава от всякъде. Няма значение от марка, няма значение от модел. Повечето, нали, хора си хвалят това, което имат, но моите наблюдения са, че важно е да е прежален един джип. Коя част от терена ви се стори най-трудна? Еми калта, голямата кал си беше най-трудна днес. Нямаше такива екстремни изкачвания. Люлин планина е известна точно с това, че има много кал. Примерно в Стара планина или наоколо около София има други планини, които са с прекалено големи изкачвания. Там пък има вече риск от обръщания и така нататък. Докато тук е точно калта. Калта е проблемна, както виждате и вие. Кои са най-честите терени, които минавате? Еми, по всякакви терени. Караме това, че обикновено гледаме да не караме по път. Караме за малко по пътя и винаги си търсим някакви алтернативни маршрути, по които да караме. Колкото е по-трудно, толкова по-добре. Така приключи и днешният кален офроуд преход, който направихме с клуб Джип София. Надявам се, че сте се заредили поне с малко адреналин. Ако не сте се забавлявали, както виждате, кални сме, но емоцията е на макс. Време е да отпътуваме обратно към града.